Айде. И аз ще го пробвам на малкото ти чудо. И виж кой идва отдолу. И аз ще го пробвам. И аз ще го пробвам. И корвече. Сладу. О! Чакай. Така. Да ти покажа клиншката. Се видях. Да, така. Ку. Плана. Долу с педал се натиска и си го регулираш. Седалката е електрическа. Долу ляво. Не, той седалката се направи. Та електрическа ли те? Да. А, те е лекичко така. Да, а педала долу да си вече височина. Така. Малко. Така. Копчето, т.е. ключа за се върти стандартно като обикновено. Така. Да видя. Идеално се виждат. Да. Директно? Нагоре. Да, само че не знам дали малко назад да не пуснеш. Че не знам дали ще мога да... Да, по-добре малко назад. Идеално. Чакай малко. Ще не знам къде да... Да. Изключва само. Стих. Това че ще... Да. Кабината на въздушно сгоните? Да. Въздушно вози като лек автомобил. Тия деца ще направят някой билате. Снимат ги. Место по камиона. Да. Те не спадат под такива машини. Те нещо да ръмжи, нещо да лъска го. Уникално волана е много лек. План е електрически, уникален, може да се настройва твърдостта. Фактически колко да е твърд. Светна на огледал. Да, че има... Има автомобил близко. Значи като е жълто, е хванал автомобил, Да, като префаща. светне червено е много близко. Да. Да кажем, почти пред удар, макар че не е точно Ето така. тук дали ще светне. Тук Тия тук са тия да, датчиците за това. тук като даде мигач, светна камерата за мъртвата зона, която е на огледалото за обратно виждане. Да. Което само че не е на огледалото, а си е На този дисплей. Не. таблета. Да. Сега и от тук откъде се възиш, много бъдеш огледалото. Това сгода. Забелязах го, че има и две камери, където е отзади. Да, едната е за лафета, за закачане на рем. Да, тук ли си я сменяш? Откъде не можеш да я смениш? Тая за лафета, да. А тая за това може назад, може и от тук да си ги въртиш и трите камери. Тая за мъртвата зона, за назад и за... Тя отгоре на кабината тая, къде е? Не, на кабината би трябвало да е фенер, че тя е точно зад от маркучите. Се пада от ляво, като да станеш зад него. Тая другата, мисля, ще беше в дясно, до малко зад, между стопа и шасито. Кожа, сега тук
въртим и пак се връщаме на... Идеално. Защото има много Да, трапеза. Това вече е по-високо оборудване, не е стандартно, защото все пак е демо камион, защото кожа, това си е екстра. Камерите също са екстра. Нали? Значи без екстра са си огледала. Огледала, там пак има, защото това си е патент на Volvo за следи колите. Да. То май се гласеше от тук на това лошото на ретардера, там на по-старите лап, знам, че като свети ай, като натисне спирачката и си включва, нали, автоматично моторната, ако е с моторна, ако не с ретардер, да си следи колата. Значи има, да, от лошчето. Автоматична, като пипнеш спирачката, то се включва. Като натиснеш още един път, по-силничко включва се втория. А то е с моторна, не е с ретардер? То си е с моторна, да. Само с моторна. Те по принцип много рядко има Volvo да е с ретардер, защото всъщност това се слави, че има много добра моторна спирачка. И не виждат смисъл да оттежняват конструкцията, вече да дигат цената, нали. На колко степени е тая? Защото има на една по две. 3. Тази ще лови, я? Автомат, нулева, изключваш 1, 2 и 3. Да. Така е идеално. да, не може да излезе. Много благодаря. Беше ми много приятно. Уникална машина. Уникално, да, много леко, тялно се движи. А от другата страна ще седем, да не? Ще идват кули много, но